Колеги, пред вас са изпълнителният директор на Локомотив Лъчезар Димитров, както и спортния директор Красимир Петров. Моля, заповядайте за въпроси. Ами, първо започвам аз с своя въпрос към господин Димитров. Господин Димитров, как оценявате тази трансферна зима за Локомотив Пловдив? И също така следващият важен въпрос за черно-бялата общественост са изказванията на собственикът Христо Крушарски. Как бихте коментирали и тях, защото поне за момента няма абсолютно никакъв коментар от ваша страна. Благодаря за вниманието. Здравейте на всички. По отношение на селекционната политика, тъй като интервюто в момента е продиктувано това, че се изписаха доста негативи по отношение на клуба на Локомотив Пловдив. Искам за всички да е ясно, че това е една нормална, до момента не се е случвало в такъв диапазон в Локомотив Пловдив и може би сега нещата се преекспонират. А в крайна сметка, за да се развива един клуб, е нужна ротация на футболистите. Дори да си направя някаква селекция в определен период от време, ти наблюдаваш тези играчи, те не играят добре, други играят добре. Може да решиш в определен период от време да подмениш играчи, които си ги взела преди 3 месеца или преди 5 месеца. Не винаги селекцията е сполучлива. Не винаги футболистът се климатизира добре към отбора. Основно, което се писа, че сме продали двама футболисти, се превърна вече в някакъв фурор. В тая връзка аз искам да дам думата за селекционната политика и въобще политиката на клуба на нашия спортен директор. След това ще ви отговоря на въпроса, който ми зададохте. Добре. Чакай, ще спрем то така и така не на живо. Да, може да преместим. Преместим това, импровизирам, просто не знаех, че има допълнителни теми. На вас нали не ви пречи така? Не. Относно селекцията, не? Да, относно селекцията, също така да се представите. Няма официална пресконференция на новия спортния директор. Да, здравейте. Здравейте на всички и благодаря за вниманието. Така от един месец и половина работа в Локомотив Пловдив. Не е много, както казвате, ви официално представяне, може би това е сега. Това, което искам аз да ви кажа и да ви запозная с селекцията е, че ще промениме изцяло, искаме да промениме изцяло скаутирането и селектирането на новите футболисти, но това ще стане вече в процеса на работа. До този момент изходящите трансфери са два, на Райан Бидунга и на Бирсен Карагенен. Плюс това сме освободили още двама човека от отбора, Преслав Боруков и Сашко Василев. Никога не е добре, когато, особено в зимния трансфер е прозорец, а и по принцип, когато се прави много голяма селекция. И от тук нататък, нали, ще искаме също това нещо да го коригираме и само да допълваме с евентуално, ако има изходящ трансфер, и с двама, трима, максимум до четирима футболисти, които да са конвертируеми, които да дигнат класата на отбора, а и също така да са млади и перспективни. И в тази връзка искам да ви кажа, нали, освен тези четирима напуснали двама, които с трансфер. Ние сме привлекли до сега Джовани Трупе, Ерик Сорга, Дени Александров, Христо Иванов. Плюс другата седмица очакваме двама нови футболисти, които сме сигурни, ще дигнат доста класата на отбора. Нали, имената няма да ви кажа, защото, нали, още не сме подписали договор. Плюс другата седмица ще подпишем и с Педрини. Значи от тук станаха 7 нови футболисти. Нали, казвам, че не е много добре това нещо, да привличаме зимния трансферен прозорец 7 нови футболисти, но понеже, нали, много се изписа, че продаваме, а пък привличаме повече. Нали, така че в тази връзка искам да кажа, че
няма нищо притеснително, а напротив, искаме да, да привличаме млади перспективни футболисти, не само от България, от чужбина, и по този начин да дигнем нивото на Локомотив. Докато микрофонът е при вас, тогава да ни кажеш каква е ситуацията с Зебли, защото се изписа и за него в трансфера чужбина. Ми, за Зебли имаше сериозен интерес от няколко клуба. Най-настоятелни бяха Химки, които имахме официално предложение от тях. Преговорите вървяха в насока, в който той трябваше да подпише договор вчера. Но по една или друга причина това не стана и Зебли си остава футболист на Локомотив Пловдив. Добре. Ако нямате други въпроси от по-техническа гледна точка, да преминем към другия въпрос за изказванията на Христо Крушарски. За кои точно изказвания, за да мога да ви отговоря? Ми точно изказването, че се завръща под една или друга форма в управлението на клуба, че ще свика общо събрание. Ами, господин Крушарски има 50%, другия собственик и той има 50%. Ако седна двамата и се разберат, че искат господин Крушарски да се върши в управлението, извинявам се. Съгласието на двамата може да си. Нали? Аз съм го обяснявал ен на брой път. Устава е направен така, че 75% от акционерите трябва да вземат решение за смяна в управителния съвет. Това може да стане само единствено, ако и двамата решат. Сам по себе си един и друг, доколкото знам, юридически е невъзможно. Така че това си е решение на собствениците. Аз съм собственик. Аз представлявам Локомотив Пловдив, независимо по как съм дошъл и по каква линия и така нататък. Това мога да кажа, друго не знам какво да ви кажа. А кога можем да очакваме евентуално новите собственици да дадат интервю, защото феновете на Локомотив се интересуват все пак какво се случва, нали? Каква е тяхната визия за... Той господин Крушарски се дава постоянно интервю. Другия собственик в момента го представлявам аз. И с моите колеги. Така че ето аз ви отговарям на въпроса. Ако има и други въпроси, с удоволствие ще ви отговоря, което съм компетентен в крайна сметка. В негово изказване той беше казал, че не е изпълнена точка по договора между двете страни. Точка, която ние договор не сме виждали, няма как и да видим от тази гледна точка. Да ни кажете какво точно не е изпълнено, за да се стигне до това? Аз не бих го нарекал неизпълнено. Ами аз същото, което ви бях казал по Коледа, бях дал интервю, че имахме договорка да изплатим останалите 50%. Само че имаме подписан документ, но все пак аз тогава ви казах, че това е въпрос на сметки. Ти дали искаш да притежаваш 100% или тези пари за другите 50% да ги инвестираш в клуба. Това е което е ни... Така нареченото от вас не е изпълнено. А то не е от нас, от... Добре, той може, господин Крушарски, неговите 50%, ако реши да ги дава на друг, другия собственик, той може да реши. То това си лично решение на собствениците. Но, в крайна сметка, когато взимаш някакво решение, свързано с финанси, обикновено изхождаш от икономическа гледна точка, кое е най-целесъобразно. Това мога да кажа. Какви са целите, които сте поставили вие към старшите треньора на Локомотив за този шампионат? Да. Целите, които сме поставили към старши треньора, аз би ги степеновал не конкретно към... И конкретно ще ви кажа, но като цяло аз държам на развитие на млади футболисти. Защото тук в последните години се наблюдава доста голямо снижение на възрастовата граница на абсолютно всички спортове, не само в футбола и в останалите. Но пък от негова страна виждам, то може би е нормална реакция на всеки треньор, че той пък иска утвърдение футболисти, които пък трябва да са на каква възраст, дали ще са на 25, на 27, на 30. Но по крайна сметка
Аз мисля, че трябва да се дава път на млади футболисти и също смятам, че това е по-добре от икономическа гледна точка, защото един млад футболист е много по-конвертируем. И другото, което е, че да, това не означава да нямаш на утвърдените постове играчи, които са на по-висока възраст и задължително трябва да ги имаш. Той краси може да бъде по-компетентен в тая гледна точка. Но ако пък изцяло дадеш такъв сигнал, че разчиташ на стари играчи, те подсъзнателно в самията игра на терена, те търсят старите играчи. Дори младия футболист търси стари играчи. И по този начин той остава малко такава в сянка. За това е, което съм основно само казал. А иначе по отношение на резултатите са ясни да се гоним на шестицата и класиране на евротурнири. Това е, което искаме от него. Нещо повече сме му дали пълна подкрепа от страна на екип, на комуникация. Да, в началото имахме някакви разминавания в тая област, но за момента нещата изглеждат добре. Вече времето ще покаже и резултатите най-вече. Това ще се ръководи. Господин Томжов в едно от интервюта си в Турция каза, че и преди се случва така, че да му така да цитирам, му продават най-добрите играчи в Берое. Съгласувани ли са тези трансфери, двата, които бяха изходящи с него? Или просто предложението е било добре, за това се е стигнало тези трансфери? Кои са двата най-добри играчи? Ами, в случая става въпрос за Карагерен и за Бидун, защото все пак те бяха основна част от отбора. Добре. Той при малко Красиви каза, че ние преди да тръгнем да продаваме някакви играчи на техните позиции, имаме поне два варианта. И се спираме на играчи, които аз смятам, че не са на по-ниско ниво, би трябвало да са на по-високо ниво. Аз към Карагерен, първо, че той ми е слабост. Аз към него съм се обръщал като към син. Но в крайна сметка, не само за Карагерен, за всеки играч, който е бил в Локомотив, особено и на неговото ниво, те са давали максимум от себе си. Но разберете, че няма как нещо, което е постигнало максимума и ти да искаш от 100%, то остане 200%. Нали? Затова преди малко говорих за тая ротация. В принцип за изходящите трансфери не е нужно да се пита старши тренера. Старши тренера се пита за входящите трансфери. Нали, той си дава съгласие за всеки един футболист. Нали, няма как да вземе футболист нов без съгласието на старши тренера. Нали, всичките нови футболисти, които са съгласувани с него, но за изходящите трансфери няма как. Нали, все пак има други неща и други хора, които ги решават тези неща. Аз дори друго бих допълнил, но ние сме го коментирали, че често казвам, не съм запознат във всички клубове. Говоря за европейски мащаб, световен, но според мен трябва да има звено, което се занимава с скаутиране, където дори треньора, не знам защо трябва той да... Всеки един треньор подсъзнателно при избора на състезатели, той е обременен с това, което има в момента. И по този начин, според мен, до известна степен се изкривява взимането на решения. Защото ти, по-скоро треньорът трябва да каже, мен ми трябва състезател на тая позиция, ето дайте ми вариантите. И оттам нататък това скаутско звено търси възможно най-добрия вариант, предлагам от двама трима, или там колкото има възможност, и той да е изберен, но не може да натварваш тренера, защото аз пак казвам, според мен той е обременен и подсъзнателно решението му няма да бъде на 100% правилно. Не означава, че другото, взето от скаутското звено или с футболиста ще може да се впише в клуба, но мисля, че това е правилната политика. Всеки да си гледа неговата... Това, защото после почва прехвърляне на вина, аз то се скъхма и си кой.
Ние до сега не смятам, че достатъчно сме му дали реверанс в тази посока. Аз имам само един последен въпрос, относно базата в Тракия. Има ли някакво развитие? Да, да. Има, подавахме документите в БФС за това изкуствено игрище. Предполагам, че март месец трябва да... Всичко е, нали... Документите са израдни, приеха ги. Мисля, че март месец трябва да стартира. Моето желание, но аз пак ви казвам, това си е желание. Ще направя всичко възможно да се осъществи, след като се направи това изкуствено игрище. Тук, където играят в момента детско-юношеската школа изкуството, искаме да го направим да е естествено. И след това вече да продължим на базата с останалите игрища, защото там проект е за няколко такива игрища. Кажи, има някакво недоволство сред част от феновете, да ни казвам, относно вашите бъдещи планове в Локомотив Пловдив. Те са продиктовани заради продажбата на футболисти. Да ви кажете, да ги успокоите, може би, ако... Да, ще им кажа, че аз в социалните мрежи участвам като Лъчезар Димитров. Това, че работя тук и смея да твърдя, че давам всичко от себе си, за това да се случат нещата по възможно най-добрия начин, не означава, че ми е приятно да ми се пишат в мрежите въпроси, свързани и то лично, с изключение. Да, има хора, които се съобразяват, но има и които не се съобразяват, да ми се задават такива въпроси, едва ли не да бъда упрекван. Аз затова днес, благодарение на него, реших да дадем това интервю, макар че ни бяхме казали, че след лагера с Крат ще дадем интервю, ето сега се спазваме тази оговорка, че да им кажа на тях, че ако нещо искат, на никой не съм отказал, всеки би си комуникирал, но все пак има някаква граница и някаква мярка. Аз не мога да, примерно ако ти пишат 100 човека, да отговориш на 100 човека, и затова се дават тия пресконференции. Да, 90% от тях са, смея да твърдя, хора, които имат мярка, но има и такива, които нямат мярка. И аз в крайна сметка не съм се направил социалните мрежи от името на Локомотив Пловдив, а си лично мой. Така че просто моля за някакво съображение в тази насока. Защото, нали, това е най-лесният начин да спрем да си говорим. Аз нямам нищо, нито какво да крия, нито към някои. И едва ли не като почнем да се пишем там и да мина се ето в официалния начин, излизам говоря. Тоест, искам това да кажа, че всичко свързано с Локомотив Пловдив държа да бъде изложена информацията по този начин и в този формат, който е сега, а не през социалните мрежи. Дори искам да се абстрахирам от това в социалните мрежи и така да ви го кажа.